До паметника на всеки един велик българин трябва да седи един по-малък такъв с неговият предател. Тази мисъл ми хрумна след като гледах едно видео, в което се оказа, че Васил Левски най-вероятно не е предаден от поп Кръстю, а е предаден от неговите съратници и от хората, с които се е делил залъка, и на хората, които е имал най-голямо доверие. След това изгледах едно видео за баба Тонка, която е национална героиня, но по последни данни, по документи от османските архиви, тя е помагала на османската власт. Предавала имената на хората, които са ходили в къщата й. Събирала е паспортите на тези хора и ги е предавала на османската полиция, или както се е наричало тогава. И още много други неща за баба Тонка, няма да влизам в подробности, не е за нея това видео. Това видео е за предателите на хората, които наистина са опитвали и са правили нещо тази държава да съществува, тази държава да бъде свободна. 150-60 години по-късно абсолютно нищо не се е променило. Има хора, които искат да направят тази държава да е по-нормална, свободна, и има едни предатели, които са готови да продадат и майка си, за да може да се облажат. Тях не ги интересува държавата, тях не ги интересува благоденствието на българския народ. Тях ги интересува единствено тяхното джобче. Весели празници на всички и съм сигурен, че това видео ще е актуално и след 5 години.